Аз се бачвам по време, нещо ми се случи, правих един друг опит и нещо ми се случи. Не успех да го направя, затова само там не успях. Продължаваме надолу. Както знаете, Майнкрафт е с Microsoft, затова всичко съм си го превел на български. Сега ще купая малко на спирала, не знам аз лично съм отправил на много от игрите си. Имах поне 60-70 сервера на другия си телефон. Уверява ви, че не е много яко да поддържаш почти 100 сервера. Чудесно, браво. Защото като получавам кремкът, мога да си правя стрели с него и един вид е много полезно. Но е досадно за чупане, късно попадам, когато не си дошъл за него, когато не купаеш за него, е досадно. Кеф. Целта е намерена. Толкова големи количества. Голям късметлия съм, олеле. Сега ако има и още... прекалих.
Мисля да продължат и тук надолу. Това се нарича късмет, хора. Току-що намерих червен камък. Със сигурност не е един, защото те обикновено са по много, както си мислех. Ето, супер много са. Сигурно и под тях има, но мисля да не го пипам, защото съм чувал, че се чупят само с санкек. Къде стана събрах? Кеф. Кеф и нищо друго. Иха. Опа. Добре. Вече съм чупил джурит. Това беше малко тъпо, защото се подскачих като заек на момента. Аз скачи горе да си замая. Не, чакай. Да, имам 10 стана, 6 стакове дърво, стакове камък. Не вярвам, че го оставих в чисто. Те го чакам да се изпече, докато аз си копая нататък. Това хора съм, че не виждам късмет. Да намеря редстон толкова рано. Преди се мъчих да намеря. Даже в един от сървърите си. Аз играя все пак от 7 години. Аз от 7 години. От поне 4 години играя тази игра, защото си намерих сайтчето. Може и вие да го намерите. Може да го знаете. Това е лош късмет. Вляза в този камък. Тя се радва на динамити. Хванаха ме в лоб. Дига е. Сигурно малко лъка. Даже в едно от видеята си, както щях да ви кажа, аз намерих 4 диаманта. Играх с едно момиче. Бяхме намерили 4. Аз намерих, защото си копах една мина. И както си копах, тя убиваше там за прожори и за много такива работи. Защото виках диаманти, но не съм успял.
Хотел съм да щупя. Първо ще копая надолу и после ще щупя само. На мен любимият материал всъщност в играта е... Мисля да оставя на вас да помислите, ако има коментарите, защото за сега нямам никакви гледания. Само на две гледания. Веднъж намерих само от едно намиране намерих почти стар. Бях намерил 46. Още. И до скоро, хора, надявам се да ви е харесало. Пишете в коментарите кой ми е любимият материал и не забравяйте да ударите по един лайк и да пишете в коментарите.